Здравейте, намираме се на страницата на Mobile.ed, избрал съм за език английски и с настоящото видео бих искал да ви покажа как да записвате предварително от вас зададени критерии за търсене на автомобил, също и как да получавате автоматични известия по имейл. За целта ще взема един модел и марка автомобили за показване. Избирам BMW трета серия. Цена до 7000 евро. Първата регистрация бих искал да е след 2005 година. Видът на горивото бих искал да е бензин. Държавата, в която търся автомобил, бих искал да е Германия. Няма да задавам ZIP или почтенски код за населено място, което търся. Нека да се появят резултатите за цяла Германия. Натискам върху всичките резултати към момента. 536. Зарежда се страница с резултатите. Виждате, имате различни опции за задаване на километри от до, цена от до, локация Германия. Тук може да зададем и мощността на мотора. Аз бих желал да избера единствено от 150 до 150 конски сили. Това е BMW 320 и ще направим грешка. Дам отново критериите за мощност на двигателя от 150 до 150. Можете да зададете и различни видове критерии, дали има климатик и различни екстри, които са изборени тук. Като цяло съм заинтересован само от обявите от частен продавач, затова избирам Private Seller и виждаме в момента лист с обяви, които отговарят на критериите зададени от нас. В случай, че искате да запаметите това търсене, което сте направили до момента, натиснете просто върху Save Search. Mobile.ed ще ви каже, че трябва да сте логнати или да се регистрирате на сайта. Аз съм направил регистрация, затова ще натисна логин. Зарежда се страница. Тук се виждате логин детайлите, имейл и парола. Ако нямате все още направена регистрация, натиснете тук върху Register, въведете своя имейл, своята парола, отметнете това квадратче, за да се съгласите с общите условия за ползване на сайта, натиснете Register, ще получите уведомление по имейл и линк, с който да активирате регистрацията си. Аз имам аккаунт, това просто ще введа данните, имейл и парола, не искам да оставам постоянно вписан в сайта и натискам логин. Не искам Mozilla да пазя паролата ми. След като сте се логнали, натиснете върху Save Search. В момента, в който натиснете върху Save Search, ще видите, че тук полето трябва да стане зелено. Така, имате възможност да дадете име на търсения от вас автомобил по критериите. Mobile.ed автоматично ще изпълни името с критериите, които сте задали. Ако вие искате, може да използвате други. И задължително трябва да имате отметка тук това квадратче, за да получавате резултати по имейл и натиснете Save. Виждате как търсенето е запазено. Тук отгоре може да видите всички търсения, които сте направили до момента. Аз имам 19 на брой. Когато ги отворите, виждате всичките критерии и имената на всички търсения, които сте направили. Когато натиснете Show или Edit All, тук можете да активирате или да деактивирате даден search или дадено търсене по критерии. Можете и напълно да го изтриете. Искам да ви благодаря за вниманието.